Много наши сънародници живеят, работят в чужбина, тук са затворили, заключили или пък дали под наем имоти, техни автомобили стоят в България неизползвани. Какво ще ги посъветвате тях? Те ще си гарантират ли спокойно ежедневие, ако застраховат имуществото си? Разбира се, че ще си гарантират. Тук аспектите са два. На първо място, застраховките се делят на задължителни и на незадължителни, т.е. на свободно избираеми от страна на клиентите. Относно задължителните, на първо място, която е в Република България задължителна, е гражданска отговорност на автомобила. Т.е. тук няма спор, нали, е добре да се направи или не, и съответно, ако е имала такава, нали, е добре да се поднови. Казусът проистича от там, че повечето хора смятат, че когато не ползват автомобила си така продължително време, месеци наред, поради най-различни съображения, например нямат достатъчно средства за гориво и така нататък, не го използват по една или друга причина. Те смятат, че като изтече тази застраховка, не са задължени да я подновят. Но нашата практика показва точно обратното. Те са задължени, даже нещо повече, те по този начин, ако не я подновят, извършват закононарушение. Застраховка гражданска отговорност вече се издава само електронно. Електронната полица трябва да засили контрола и намали грешките при сключването й. Тя ще се издава пак на хартия, но в реално време чрез единна информационна система за всички застрахователи, брокери и агенти. Аз, да кажем, имам апартамент, каня се да замина за няколко месеца в чужбина. Какво ще ми гарантира една застраховка? Мога ли, примерно, така да го опазя от земетресение, от кражба, от наводнение, от недобросъвестни съседи през това време? Да, разбира се, винаги е хубаво човек да има застраховка, стига да може да задели от семейния си бюджет за това. Тоест няма какво да губи в случая човека, който е решил да си направи, освен във времето тази застрахователна премия, която той плаща, е като някакъв вид инвестиция, т.е. не е сигурно, нали, ще се случи застрахователно събитие, но когато това се случи, е хубаво да имаме покритие, за да търсим от някои обезщетения. В противен случай всичко става за наша сметка. Кражба чрез взлом също е важен риск, който е добре да се покрие. При него особеността е, че се изисква опис на движимото имущество, за което ще важи после покритието, което евентуално при кражба ще бъде като обезщетение. Тоест тук не можем да имаме презумпция, че тези всички мебели, които виждаме тук, са застраховани, без да са включени в конкретен опис, който се нарича, нали, най-общо опис на движимото имущество. При избор на застраховка не се ръководете само от цената, а и от пакета рискове, включени в нея, както и от качеството на обслужване при риск. Най-добре ще сравните офертите на различните застрахователи, като си направите таблица с включените рискове и цените. Обърнете внимание, има рискове, които можете сами да подберете според вашия имот и семейен бюджет. У нас има много застрахователи, вече право имат у нас да работят и в европейските застрахователни компании, но как да се изберем верния застраховател? Той да не бъде менте, да бъде коректен, да не ни предлага най-високата цена. Има ли някакви критерии за избор на застрахователна компания? Да, разбира се, че има. Значи, на първо място, дори хората да не са специалисти в тази област, да избират застрахователи, които са от дълги години на българския пазар и са сред лидерите, които дори по рекламите даже може да се ориентира човек, който не е се сблъсквал, да види и от познати да попита кои са лидерите за пазара и са от дълго време и са големи имена в този бизнес. Друг начин е да комуникират с близки, познати, роднини, които имат при някоя компания за страховка и нали са доволни или не са, понеже както и по-рано говорихме, по-важно от цената е дори качеството при възникване на една щета. Т.е. в повечето случаи компаниите търсят някакво извинение, за да не платят по някой път обезщетението дори при настъпване на събитие. Но за това тук е важен и въпросът с общите условия, тъй като когато потребителя не ги изчете детайлно, понеже бърза и ги подпише, той моментално се съгласява с тях,
а в последствие там има много подводни камъни, които могат да му изиграят лоша шега. Какво ще ни посъветвате? Да сключим застраховка директно с застрахователна компания или с посредник, брокер, който представлява много компании на пазара? Спестяващо време, а и финансови средства е варианта, в който чрез посредник се закупува дадената застраховка. Защо? На първо място, ако сами проучвате всички компании, особено ако не сте специалисти, ще ви трябва много време да обиколите всичките им представителства или дори по телефон да бъде. Вие ще трябва сами да си направите нещо като сравнителна таблица, къде колко пари струва дадения продукт, къде какви рискове покрива, понеже някой път цените са горе-долу сходни, но рисковете са различни, а вас по-ви касае какво ще ви покрие, какво ще ви включи като застраховка това нещо. От тази гледна точка брокерите сравняват вместо вас тези цени, тези продукти и са специализирани да ви насочат към най-изгодния, който включва и пакети, освен като цена, най-изгодни рискове за вас. Тоест, според вашите потребности, те намират най-изгодния продукт от всякаква гледна точка, от застрахователна. Друг много лесен, така и изгоден за потребителя вариант е тези големи сайтове, които са базирани в интернет и са специализирани за сравнение на финансови продукти, било то банкови или застрахователни. Има достатъчно наброй на нашия пазар, които клиента дори от обща култура би трябвало да познава. И там напълно даже безплатно интернет базирани са и сравняват, излиза даже автоматично най-добрата оферта, било то за банков кредит, за банков депозит и включително и за застрахователен продукт, като цена и оптимизирано и като риск най-добър. Така че това би спестило и време, и средства.